Така. Видяхме къде са децата. Те искат реални изживявания. Въобще не ги интересуват учебниците. За да има тая програма резултат в училище, да кажем, ако темата е насилие в училище, може да се преподава теоретично, а децата могат да направят проект как да се превентира насилието в училище. Значи, искаме да говорим за насилие в училище, план А, излиза учителката, разказва: скъпи деца, насилието в училище става така, биене, ритане и така нататък. План Б, тя им дава проект, в който те правят проект за превенция на насилието. Значи, те правят нещо, което ще им е полезно. Те ще имат полза от това нещо. Да кажем второто, математика. Може да им се даде да сметнат задача сборника. Никаква полза няма за тях. Но може да им се даде да сметнат семейния бюджет. Да планират семейството как ще харчи парите. Това има смисъл за тях, ще го направят. Да кажем по български. Може да пишат в учебната тетрадка. Дали там има ни учебни тетрадки да попълват, но може да им се предложи да напишат стихове. Или да напишат приказка за малки деца от дом за сираци. И те ще напишат някакви техни приказки. Дали разбирате разликата каква е? От едното има резултат и полза, тялото участва и се движи, а другото е абстрактно. То е някакво такова, дето няма връзка с живота им. За ранната интелектуализация, аз ви го казах това нещо още веднъж, защото е много важно. Значи има един материален свят, и това е Земята, има един духовен свят, това е небето, и това е един човек. И в него има тяло, по средата има душа, и тук, нали, му е духа. И когато човека се роди, много добре първо тялото да се, мисля, че се казва инкарнира, в смисъл да се заземи, нали, той да знае къде е, че това е земя, че тук се пие вода, нали, да се ориентира. После е важно душата да стане стабилна и после вече развиваме главата и главата си се развива цял живот. Но това долу е важно. Аз лично имам проблем с тялото. Завършил съм Националната математическа гимназия и в част по физическо ние решавахме задачи. Там никак не беше популярно да си ползваш тялото, нали? А не, че имахме и много време и всъщност аз до момента го забравям. Нали, толкова съм взета с тези умствени процеси, толкова ми е интересно в главата, че много често тялото ми е гладно, жадно, не спало, защото аз съм се улисала в някаква книга и съм забравила въобще, че това тяло има някакви потребности. И това не е нормално. Както и обратното. Ако цял ден само ядеш, само, нали, се печеш, само някакви неща правиш за тялото, нали, тогава главата страда. И имах такава среща точно преди 2 дни. Аз седа и казвам: просто не издържам. Това тяло така ми пречи, се ме бави, никак не се справям с него. А до мен седи една жена и казва: Любов, тялото е добре. Ето виж как си го храна, погледни. Едни ореховчици да те почерпя. Ама много ми пречи главата. И аз си гледам. Беше страшно интересен разговор. Аз за първи път осъзнах, че някой може да му пречи главата. И така и двете Петя, се казва жената. С Петя се споглеждам и викам: а Петя, наистина ли главата ти пречи? Тя вика: виж, тялото се си огажа. Сауничка, масажче, ще си го нахрана, така ще си полегна. Тя такава. И по-бавното. А аз, нали, въобще тези работи не мога да ги направя, а на нея бяха естествени обратното. Така че хора, различни въпроси е всъщност на кое си му дал тежест и другото, като ти се дезактивира, това не е добре. Значи това е дисбаланс. Уникалното при хората кое е? Всички живи същества се приспособяват към средата. Значи, нали, тигъра не си строи храмове. Каквото е поляната, на такава живее. Пчеличките, нали, не си правят магистрали. Каквато средата, така. И те имат биологична наследственост. Майката предава на детето, гледа го примерно 1 годинка или 6 месеца или 2 месеца или 1 ден и го изоставя. Хората обаче приспособяват средата. Значи хората имат нещо, което се казва отхапаната ябълка, знанието, или Луцифер, там ангела, който се възправил срещу Бога, т.е. те имат мисъл, с която мисъл могат да приспособят средата. И когато те приспособяват средата и си правят, когато на тях им удобно, правят си бюра, компютри, камери, презентации, тогава се появява един втори аспект. Освен биологична наследственост, има и социална наследственост. Значи ние искаме да предадеме на децата опита си, така че те да оцелеят в тази среда на всяка цена. И понеже ние предаваме социална наследственост, което става чрез обучение и възпитание, ние всъщност правим един страх от неизвестното и правим раково поведение на планетата Земя. Ние сме в момента една ракова клетка, която е откачила да оцелява на всяка цена. Избили сме животните, изсекли сме горите, отровили сме океаните, за да оцелеем.
И толкова сме взети да оцеляваме и да си направим всички неща с мисълта, които искаме да си направим, че тя горката планета сигурно се отръска като едно куче с бълки, най-накрая ще ни изхвърли, защото дори на нея е умръзнал. Да, разбира се, кажи. Искам да кажа, че да, унищожаваме планетата, за да ни стане по-добре. Ама ние става все по-добре, ама изведнъж става най-зле. Като планетата се унищожи и ние самите. Да, това е рак. Това е болестта рак. Една клетка откача, почва да е страх и понеже е страх, изяжда съседната здрава клетка. Тя също откача. И колкото повече откачат, цялото тяло се унищожава и най-накрая умира в големи мъки и болки. Не, смисъл, който е започнал и накрая, като му стане най-хубаво, иска още прави го, ама изведнъж той като земя. Точно така. Много добре си го разбрал. Та сега, значи, какво правеше нашето обучение и възпитание, смисъл на нашата презентация днеска? За какво ходят децата на училище? За да усвоят това социално поведение, социална наследственост, която да им осигури оцеляването със сигурност на планетата. Тоест, когато си правим откъде идваме и на къде отиваме, е много важно да се замислиме на къде отиваме из планетата Земя. Защото по този начин, по който сме го подкарали, няма да стигне далече. То даже съвсем му се вижда край. Вече изкопахме всичко, което е отдолу, нали, там вече няма нефта, свършва и така нататък, знаете. И всъщност тая мисъл е нашата сила и слабост. И ако ние сега, след тази презентация, всички насочиме мислите си за мир за България, или всички заедно насочиме мислите си, примерно децата ни да са здрави, нали, тази сила, това е изключително сила, нали, която имаме, ще материализира това нещо. Ако ние, примерно, си насочваме мислите в нашите страхове, как ще оцелеем, какво ще стане утре, дали, примерно, ще спърат еди кое си, дали ще пуснат друго, тогава ние материализираме това нещо. И всъщност, може би, най-големия смисъл от тая презентация, ако може всички хора в България да насочим мисълта си към нещо хубаво и тая сила и слабост всъщност да я направиме сила, защото доста време ни е слабост. И всъщност това, което Господ ни е дал, да го използваме за доброто на децата ни.